Изборът какво да вярваш. Твоя лична космическа отговорност. Послание на Адама. Приветствам ви, факли на промяната. Аз съм вашия брат от града на светлината. Тук съм при вас, за да подкрепя любовта във вас и да ви уверя, че нито за миг вие не сте сами в този процес на вътрешна промяна, на вашия начин на себе определяне, мислене и възприятие на света, която в момента е в ход. Вие преминавате към качествено нова операционна система на мислене, тази на вашето сърце. Мили мои възлюблени деца, инструментите, които ще използвате, за да овладеете тази система, са вътре във вас. Това са вашите лични усещания, вашите вярвания, вашето намерение, вашето въображение. От вас се изисква единствено да се обърнете към Висшия ви аз, живото Христово съзнание, което ви поддържа във въплъщение на повърхността и познава великия божествен план, вашия път, реакции и роля във всеки момент във вашето ежедневие. Мили мои, моля ви да разберете, че всяка информация, която обработвате с вашето човешко съзнание, е носител на два вида енергия – страх и любов. Всяка информация, в зависимост от енергията, която носи, провокира във вас мисли, чувства и усещания в съответствие с вибрациите на енергията, която съдържа. Ако вие приемете определена информация като ваша истина, нейната енергия започва да въздейства на високочастотната енергия на вашите клетки. И ако подавате на вашите клетки страх, недоверие в божествената промисъл и мъдрост, която живее, вибрира и се осъществява чрез всеки от вас, вие предизвиквате блокиране в техния механизъм на работа. Това води до спад на вашите вибрации, пробив в енергийния щит на защита на вашата имунна система и до физическо неразположение. В такива моменти нужно е да се спрете и да проследите мислите, които протичат във вас на съзнателно и подсъзнателно ниво. И ако не ви носят спокойствие, вътрешна хармония и любов, вашата космическа отговорност е да измените и промените тяхното съдържание така, че да съответстват на вибрационната частота на вашето сърце. И затова аз, вашия брат Адама, бих искал да ви посъветвам да престанете да търсите информация и обяснение за ставащото извън вас, защото тя вече няма да ви е полезна. И освен това, ще ви отклони от жизнения поток на любов, който свързва вашето сърце с нас, вашите звездни братя и сестри. Моля ви да поемете дълбоко въздух, да успокоите човешкото си съзнание и да насочите вниманието си
към вашата сърдечна чакра. А сега си представете божествения огън, горящ в олтара на вашето свещено сърце. Това е сърцето на Лемурия във всеки от вас. Този огън е вашата божествена искра, която поддържа живота на всяко живо същество във въплъщение на тази земя. Този огън, мили мои възлюблени деца, е енергия. Този огън поддържа живота във всяка ваша клетка и се грижи за нейното възобновяване и размножаване всяка секунда. Всяка ваша клетка има съзнание, има памет. Всяка ваша клетка като живо съзнание е част от великото вселенско съзнание. Всяка ваша клетка е свързана с всички измерения в цялата вселена. Божественият огън, божествената искра във всеки един от вас, тази енергия, съзнание, която поддържа живота във вас, е информация с определена вибрационна частота. Вашите клетки, изградени от тази най-чиста енергия на любовта, чуват всяка мисъл, която излъчвате или приемате отвън и умеят безупречно да разпознават нейната вибрационна частота. Процесът на промяната, която започна, вашите клетки, тези малки съзнания, имат сложната задача да се пренастроят и препрограмират на частотата на любовта на висшето измерение. Това препрограмиране се осъществява всеки момент посредством избора, който вие правите, като какво да се определяте, като човешко същество или като звездно космическо същество, важна клетка от единното космическо съзнание. От този ваш избор зависи с коя енергийна мрежа се свързвате във всеки момент, с тази на страха или с тази на любовта. Думите спокойствие, мир, любов, изобилие, благополучие и свобода не са просто думи. Те носят нужната ви енергия от любов и пораждат мисли, усещания и емоции със съответната вибрационна частота. В момента вие се развивате на два плана – вътрешен и външен. Външно вие непрекъснато се ръководите от всичко, което чувате, виждате и което става извън вас. А това, мили мои деца, на моето сърце ви носи енергия, не съответстваща на чистотата на вашето сърце. Именно за това ние ви молим да навлезете дълбоко в себе си, да започнете да се наблюдавате и да приемате и създавате единствено мисли, които съответстват на вибрационната чистота на любовта. Чрез вашите вярвания, намерение, вие непрекъснато избирате с коя енергийна мрежа да се свържете. И това е единствено ваша отговорност. Ако искате да помогнете на себе си и на останалите, аз, Адама, ви моля ежеминутно да подхранвате доверието в мъдростта и силата на Божественото присъствие във вас. Приканвам ви да установите непрекъснат диалог с тази божествена енергия съзнание и да искате от нея да ви разкрие божествената перспектива на ставащото с вас
и около вас във всеки момент от вашето ежедневие. Аз, Адама, искам да ви уверя, че ние непрекъснато следим всяка ваша стъпка. Всеки от вас има определен невидим духовен екип, поне от трима духовни водачи, и само от вас зависи да повярвате в този огромен духовен потенциал, на който сте носители, част от божествената мъдрост, която е във вас. Нищо не е извън вас. Изграждайки системно доверието в това божествено присъствие, вие започвате да вибрирате на новата космическа честота. Вие излъчвате тази честота чрез вашите сърца, която я предават на останалите сърца, свързани с вас. Вие общувате чрез енергия, емоции, усещания и чрез вибрационните честоти на вашите вярвания с заобикалещия ви свят. Енергията на любовта, която излъчвате, изгражда връзка от любов между вас и с нас, вашите звездни братя и сестри. И така най-лесно и бързо помагате на близките и любими ваши същества и на себе си, и те да се свържат с енергийната мрежа на любовта. Аз сега ви предлагам, преди да започнете деня и преди заспиване, да си представите връзката от любов, която свързва вашето сърце с нас, като лента от блестяща и вибрираща нежност, която усещате дълбоко във вашето сърце, и да заявите на вашите клетки. Връзката от любов, която свързва моето сърце с Телос, с Адама, всички мои братя и сестри от Телос и с другите измерения на светлината, е реална, мощна и блестяща. Тази връзка ме ръководи и закриля всяка секунда от този прекрасен опит, който изживявам в момента на любимата майка Земя. По този начин вие непрекъснато подхранвате божественото съзнание във вас и улеснявате преминаването на човешкото съзнание на операционната система на вашето сърце. И пак повтарям, това е ваш личен избор и отговорност. Помнете, деца на моята любов, вие сте творците. Всичко зависи от вас и промяната тръгва именно от вас.